да не гледате. О, записах го. Как? Тук правят балони. Ама вържете го два пъти. Кой ми снима? Аз. Айде! Бъдете се! Готови ли сте? Да. 3, 2, изтребител Роби на път. Вие го сте гледали много с маски с тук. Yes. Не го ставите толкова. Роби! Ама госпожата ми мама не аз. Я се пазила. Пак не срам. Не може да притеснявате, то си Ето, вижте, не аз. Не съм и добър. Сега. Айде, изтребител Роби. Изтребител Роби номер 1. Най-далече! За вашите услуги. Искам си балона. Много искам! Много ти да остане. Ще Изтребител Роби се прави най-добре. Чакай. Иво!